Замислял ли си се какво се крие във всяка чаша от детокс чая Health Panda? Черен чай Асам. Той ускорява метаболизма и помага за изгарянето на мазнини, докато подпомага детоксикацията на организма. Листата мате са истинска супербилка, която подобрява метаболизма, регулира теглото и подкрепя имунната система. Джинджифилът пък е мощен антиоксидант, който пречиства организма и поддържа баланса в тялото. Корено-зърнастец подпомага пречистването на червата и изхвърлянето на токсини. Канелата не само придава аромат, но и засилва имунитета и подобрява храносмилането. Листата от маслина са богати на антиоксиданти и помагат на тялото да се защити от вредните влияния на околната среда. Златният корен намалява стреса и умората, като същевременно подкрепя сърцето и ума. Кардамомът е с богат аромат и има свойството да подобрява метаболизма и да се грижи за твоето здраве. Лайката носи спокойствие и помага за намаляване на оксидативния стрес в организма. Облепихата е истинска витаминна бомба, която подпомага имунитета и клетъчното здраве. Листата от роза не само са красиви, но и подпомагат детоксикацията на организма. И накрая, листата от стевия добавят естествена сладост без никакви калории. Health Panda – магията на 12 внимателно подбрани съставки за твоето здраве. Направи 14-дневната програма и усети разликата. Ще го откриеш на zenti.bg.